те да прегърна. Ти, Боже, над мен си се смилил. Ти, Боже, за те си ме дарил. Ти, Сине, живота ми промени. Ти, Сине, живота ми разкраси. На мама, момчето, на мама, козлето, на тати, синчето, на баба, сърцето, на мама, момчето, на мама, козлето, на тати, синчето, на баба, сърцето. Знаеш ли, сине, дошъл е Спасител, изпратен от Бог заради теб. Роди се в обор, живота си даде, в слава възкръсна Исус. За себе си Бог не е помислил, всичко направи, направи с любов. Кръвта си за теб, за тебе проляле, ти да бъдеш спасен. О, моята душа само тебе ще хвали и за тебе ще пее хвала. За тебе ще пее хвала. Ето ме, Боже, коленича пред тебе, издигам глас към тебе сега. И нямам друго, което да кажа, освен благодаря. О, моята душа, само тебе ще хвали и за тебе ще пее хвала. О, моята душа, само тебе ще хвали и за тебе. За тебе ще пее хвала. О, моята душа, само тебе ще хвали и за тебе ще пее.
Бавно вървеше към кръста той, с болка в сърцето за нас. Болка и сълзи в очите му, търпеше всичко с любов.
помогне ми, че съществуваш. Славе, я пак запя, пейки, че ме обичаш. Сянката следва ме, напомня ми, че ти си с мене. Че ти си моя Бог, в който аз повярвах. Слънцето пак изгря и шепне ми, че съществува. Славе, я пак запя, пейки, че ме обичаш. Сянката следва ме, напомня ми, че ти си с мене. Че ти си моя Бог, в който аз повярвам. Радостно е днес сърцето ми, че съм Божие дете. И купния да те видя, да те питам аз сега. Живота, ами на час.
минавам до моя дом е в небесата, тук имам скърби и аз страдам и със злото всеки ден се боря. И аз само тук минавам, но моя дом е в небесата, тук имам скърби и аз страдам и със злото всеки ден се боря. Няма ли верни, защото всеки себе си стига. Събравихме да се смирим, като звездите от света сме. Няма ли верни, защото всеки себе си издига. Забравихме да се смирим, като човеци от света сме. Като човеци от света сме. Само тук минаваш и твоя дом е в небесата. Там няма скърби и няма сълзи. Радостта ни в него там ще е безкрайна. Човече ти, само тук минаваш и твоя дом е в небесата. Там няма скърби и няма сълзи. Радостта ни в него там ще е голяма. Верни да бъдем на Бога и да обичаме всички, душите си да се смири, по любовта ще ни познаят. Верни да бъдем на Бога и да обичаме всички, душите си да се смирим, по любовта ще ни познаят. По любовта ще ни познаят. По любовта ще ни позная. По любовта ще ви позная. Yeshua, Alleluia, ще те хваля, ще те хваля аз. Yeshua, Alleluia, ще те хваля, ще те хваля аз. Yeshua, Alleluia, ще те хваля, ще те хваля аз. Yeshua, Alleluia, ще те хваля, ще те хваля аз. Питали си се някога, защо сме на тази земя? Питали си се някога,
Христа. Йешуа, алелуя, ще те хваля, ще те хваля аз. Йешуа, алелуя, ще те хваля, ще те хваля аз. Йешуа, алелуя, ще те хваля, ще те хваля аз. Йешуа, алелуя, ще те хваля аз. Бог толкова възлюби света, че даде за нас Той Сина, за да не погине ни един. Който вярва в Неговия Син, да има вечен живот, вечен живот в Исус Христос. Да има вечен живот с Христос, в Христос. Йешуа, алелуя, ще те хваля, ще те хваля аз. Йешуа, алелуя, ще те хваля, ще те хваля аз. Йешуа, алелуя, ще те хваля, ще те хваля аз. Йешуа, алелуя, ще те хваля, ще те хваля аз. Хвалете Бога в светилището му, хвалете го в небесния простор, дело на силата му, хвалете го за мощните му дела, хвалете го според голямото му величие, хвалете го с тръбен глас, хвалете го с псалтир и арфа, хвалете го с тъпънче и хороиграене, хвалете го с струни инструменти и с свирки, хвалете го с високозвучни кимбали, хвалете го с възклицателни кимбали, всичко, що диша, нека хвали Господа, хвалете Господа, алелуя! Алелуя, ще те хваля, ще те хваля аз. Йешуа, алелуя, ще те хваля, ще те хваля аз. Йешуа, алелуя, ще те хваля, ще те хваля аз. Йешуа, алелуя, ще те хваля, ще те хваля аз. Този празничен ден от Бог подарен, този празничен ден ти бъди благословен. Този празничен ден от Бог подарен, този празничен ден ти бъди благословен. Желаем ти Бог да те опази, лицето си теб да осияе. Желаем да ти покаже милост, мир небесен да ти даде. Желаем ти Бог да те опази, лицето си теб да осияе. Желаем да ти покаже милост, мир небесен да ти даде. Тот празничен ден от Бог подарен, тот празничен ден ти бъди благословен. Тот празничен ден от Бог подарен, тот празничен ден ти бъди благословен.
Желаем ти Бог да те опази, лицето си те да осияе. Желаем да ти покаже милост, мир небесен да ти даде. Желаем ти Бог да те опази, лицето си те да осияе. Желаем да ти покаже милост, мир небесен да ти даде. Този празничен ден от Бог подарен, този празничен ден ти бъди благословен. Този празничен ден от Бог подарен, този празничен ден ти бъди благословен. Желаем ти Бог да те опази, лицето си те да осияе. Желаем да ти покаже милост, мир небесен да ти даде. Желаем ти Бог да те опази, лицето си те да осияе. Желаем да ти покаже милост, мир небесен да ти даде. Тот празничен ден за теб и мен, от Бог подарен. Слава, слава, тук е капема,
барокава зал. Слава, слава, тук е капена, Торуала, барокава зал. Слава, слава, тук е капена, Торуала, барокава зал. Торуала, барокава зал. Децата ни са дал от Бога и децата носят радост във всяко едно семейство.
там, където няма такова благословение, семействата са скръбни, имат болка. Но там, където Господ благославя, това носи радост, това носи мир, това сплотява семейството, това обединява семейството, това дава радост от този дом и това семейство. Може би много пъти ние се караме на децата, защото правят много пакости, много бели, но от друга страна, погледнато реално, те носят най-голямата радост в живота на едно семейство. Така че, вярно този ден, всеки един от нас, които сме тук на това място, сме благодарни на Бога. Благодарни сме, че Господ благослови това младо семейство. И най-важното, скъпи брати и сестри, през тези 9 месеца Господ беше с нашата сестричка, благослови я, опази я и даде нормален растеж и даде нормално развитие в тялото на това дете. И вече виждаме, че докато майката носеше детето в утробата си, днес го видяхме да влезе в Божия дом, в ръцете на бащата. И това е най-прекрасното нещо. Ще ви помоля всички, нека да се изправим. Да почетеме Бога, да го благодарим. Отче, правете ли са могъщи тате? Колко радостни сърца, колко смирни виждаме днес, тате. Влизайки това детенце в Божия дом, тъй като носето пред Тебе, Боже, в знак на благодарност, в знак на признателност за това, което Ти направи в този дом и това семейство, тате. Отче, сега Те молим от Всемогъщото име на Исус, Твоята ръка, Боже, да бъде винаги върху това семейство, тате. Да им даде мъдрост, как да се обгрижва, как да защитава, как да закрия и как да осигуря, Господи Боже, бъдещето на това дете. Но знаме си по цели тата, че всичко идва от Тебе. И без Тебе нищо не се случва в този свят, тате. Благодаря Ти, Господи, за тази радост, която даде в този дом и това семейство. Сега Те моля, Господи Боже мой, Твоята милост, Твоята ръка, Твоето благословение да бъде върху този дом и това семейство, тате. Благодаря Ти, тате, за това, че Ти опази майката, че Ти опази бебето, че Ти, Господи, се погрижи, за да може майката да износи това бебе в утробата си и днес да го видим, тате, в тяхната прегръдка, Боже, да могат да му се радват цялото семейство, целият дом, Боже. Боже, издигаме го пред Тебе и го оставяме в Твоите ръце. И знаме, че Ти си милостив Бог, любящ Бог, който ще се грижи за това дете и ще му дадеш радост и благословение. Тате, сега те моля, приеми благодарността на мамата, приеми благодарността на бабите, на дяволците, на майката, на бащата. Вярвам, че Боже, всеки един, който е в този дом, признава Твоята милост, признава Твоята любов и загриженост и Ти благодари дълбоко от сърцето си. Цялата слава, тате, пролежи единствено и само на Тебе, Боже, благодарим Ти в името на Исус. Амин, Боже. Сега ще сменя една-две песнички за прослава на Бога. Няма да правим изписване, не вързане толкова много, така че нека да се радваме. Ще сменя две песнички, да отдадем слава на Бога. Нека да го благодарим, че Господ се грижи за всеки един от нас. Благодарим, че Господ се грижи за всеки един от нас.
много неща, които ние трябва да благодарим на Бог. Едно от нещата, за които ние трябва да благодарим, е, че сутринта може да отвориш очите си, че имаш сила в тялото си и можеш да ходиш на работа и да работиш за прехраната на семейството си. Знаете ли колко много хората нямат тази възможност да се събудят, да отворят очите си, да видят любимите си хора, да могат да ги прегърнат, да могат да отидат на работните си места и да изкарат прехраната за семействата си, а Господ го прави всеки ден за нас. И знаете ли, друг заслужава благодарност? Нека Бог да ми благославя. Ще изпеем още една песен, но искам да дам възможност на някой, ако иска да благодари. Било от бабите, било от дядовците, Иван, може би иска да благодари на Бога. Господи, да благославя. Така някой друг. Вярвам, че страх ще дойде, ще каже нещо. Това, което Бог направи... Халелуя. Благодаря на първо място, брати и сестри, че Бог показа голямо да се милостам това ти отново. Че беше винаги през цялата временност при моята страха. Че сложи ръката си, изми със своята свята и дръгоценна кръв, всичко, което беше замърсено, което беше пречка за раждането на това малко прекрасно ангелче. Благодарим от все сърце, че показа много радост, че даде моята наистина, даде отговор на моята молитва. Благодаря му. Винаги ще благодаря, ще хваля името му, защото той заслужава за хваление. Той не иска нищо, не иска пари, не иска за то, иска чисто сърце. Иска молитва към него с вяра и истина да искаш. Благодаря му, че благослови семейството ми, че споди домът ми, че споди всичко, което беше разпръснато. Предоставям всичко в неговите ръце от тук нататък. Да благослови малкото ангелче, малкия Иван, да расте в неговата ръка. Да му даде здраве, да му даде много щастливо детство, да му даде много добра съдба, да причерпи съдбата му, да бъде благословена за неговото свято име. Благодаря му все сърце, че винаги ни пази и благославя, защото той заслужава за хваление, братя и сестри. Той е верен Бог и никога не изоставя децата си, макар и ние да се отклоняваме от него. Той ни дава радост, когато ние имаме хайдър, когато няма път. Той прави път на всяка пътека, когато ние се ставаме от енергия. Благодаря му от все сърце, че никога не ни оставя. Ние сме човечи, човеци и съгрешаваме. Но той е верен баща, който ни е създал. И своята ръка никога не я тега от нас. Но прочава винаги, когато ние имаме нужда. Много му благодаря от все сърце, защото ние сме негови деца. Благодаря му, че поклони ухото си, когато ние имаме нужда. От сватана със сватаначката да викаме към него. Благодаря му, че беше акушерки гинеколог за снаха ми, че благослови думът ми, даде радост да се радваме. Слава да бъде на него, да е него и достойно име. Манга, те хвали за милачите днес. То навсякъде си деме, че аз съм. Лекара наистине, но точно ми чайка на Луси аз. И сине 15 септември, 7 часа почна раждането вечеряко. Но нямаше доктори, но Бог точно беше при нея. 15 дена смиривали прекалено много, но каталена се съдел при Варнина с нема голяма любов. Затова искам да похваля величая и цялата почет и слава само Марила, че те блески. Так, я съм е какале прекрасен ангелче. Отдел те пази зеле саме ги, тайка за крали зеле. Амин, а Марила, че те блески. Аз първо искам да благодаря на Бог, че ни даде това прекрасно, хубаво създание. Благодаря му от цялата си душа и сърце, че наистина някакъв нас отел, че го върне жив и здрав на нашия дом, не допусна да се случи най-лошото. Благодаря му, че наистина Бог чу молитвите ни. Виках и търсих ми Бог за помощ и Бог се отзова точно. Благодаря му за премещията и за изпитанията, които ни даде. Чрез тези изпитания Бог утвърждава вярата ни да сме по-близо до него, да го обичаме и да го почитаме. Нека вечна слава Тело, Амарико Бедемески. Амин. Някой друг искам да каже нещо? Така, добре, нека благодаря, благославя.
преди да изпеем песента, искам да ви кажа само лично. Познавам това семейство и знам, че те имат възможност и способност да му осигурят на това дете всичко, от което има нужда. Всичко, от което има нужда. Но има неща, които те не могат да му осигурят. Не могат да му осигурят спокойствие. Не могат да му осигурят мир. Не могат да му осигурят радост. Не могат да му осигурят нормалният растеж и развитие. Но знаете ли кое може да го направи? Той има още един баща. Небесния баща. И знаете ли, той може да му осигури всичко. Тогава, когато Христо и съпругата му се спят спокойно, знаете ли, Господ изпраща ангели, които да отидат, да пазят, да се грижат за неговото спокойствие и мир от тега. И това дете да е на добър сън и добра почивка в тялото си. Господ се грижи, даже когато ние спим, за нас, за всеки един от нас, както и за децата ни. Това нещо трябва да го разбираме, това нещо трябва да го оценяваме, че Бог е любящ, милостив, състрадателен баща, който иска и мисли най-доброто за децата си. Искам да ви кажа, всички ние сме неговите деца, негото творение. Знаете ли, има един стих от Божието Слово, което казва: вие, които сте зли, знаете да давате блага на децата си. Колко повече Небесният Отец иска да дава добри неща за всички свои деца. И Той иска да ти даде най-доброто, което може и което ти заслужаваш. Така че ще ви помоля отново, нека да се изправим. Да изпеем още една песен и след това ще чуем кратка част от Божието Слово и след това вече ще направим това, за което сме тук. Да изтигнем малкият Иван пред носете на Бога, да го представим, да го предадем в Неговите ръце. И оттам нататък Бог да се грижи за него, да го закриле, да го защитава и да му осигури всичко ново, от което има нужда малкият Иван. Халелуя! Когато тези родители вземаха децата си и ги доведоха при Исус,
И Божието Слово казва тогава, доведоха при него дечица, за да се докосне от тях. Не се казва да ги получи, не се казва Бог да ги цели, а за да може Господ да се докосне от тях. Искам да ви дам един пример, скъпи приятели мои. Божието Слово има едно, описана една история. Една жена имаше кръвотечение 12 години. И когато тази жена дойде до Исус и се докосна до Исус, чуйте, Библията казва, че излезе сила от него, влезе в тази жена и тази жена беше изцелена. Родителите доведоха децата си Исус да се докосне до тях. И ако това дете бива докоснато до Исус, протекцията на Бог, силата на Бог, защитата на Бог, закрилата на Бога ще бъде върху това дете. И това дете ще бъде в присъствието на Бога, в ръката на Бога. А тогава, когато някой в Божията ръка, искам да ви кажа, никой не може да го вземе. Защото Бог се грижи по уникален начин за децата си. И по-надолу казва, а учениците ги изнумриха, но Исус като видя това възне го дуба. Когато Исус се разбра, а че неговите ученици не допускат децата, те може би се казваха, бе сега тези малки деца какво ще научат? Те само ще притеснят, само ще попречат на Исус да извърши делото си. Но тогава, когато Исус се разбра това нещо, на него не му стана хубаво, на него не му стана приятно. Защо те гонеха децата? Искам тази вечер да ви кажа нещо, този ден. А че Господ е дошъл за всеки ден, за малки, за големи, за възрастни, за всички. Бог обича всички по-рано и Господ иска да обгърне всеки ден по-рано. Бог е загрижен абсолютно за всеки един и милостта на Бога е абсолютно за всеки един, скъпи брати и сестри. И вижте, Божието Слово казва, думите на Исус бяха такива, оставете дечицата да дойдат при мен, не ги възпирайте. Защо? Защото Той казва, на такива е Божието царство. На такива е Божието царство. Това е друга тема, но искам само да ви кажа нещо. Не знам колко нас осъзнавам, а че има Божие царство и сатанинско царство. И знаете ли, за съжаление много от хората живеят в сатанинското царство. Точно поради тази причина дойде Христос, за да може да вземе хората от сатанинското царство и да ги вкара в своето си царство, в Божието царство. Това е целта на идването на Исус, да остави небето, да дойде тук на тази грешна жена. И той казва, оставете, не ги възпирайте, защото на такива е Божието царство. Христос иска всички да дойдат при Него. Истина ви казвам, който не приеме Божието царство като детенце, той никак няма да влезе в Него, нека Бог да не го остави. И чуйте, скъпи брати и сестри, 16 стих ни казва нещо. Пред малко прочетохме в 14 стиха, че родителите доведоха децата си при Исус, Исус само да се докосне до тях. Но вижте сега какво направи Исус, когато ние носим децата си при Него. 16 стих казва, Той ги прегърна, Той ги благослови и тогава положи ръцете си на тях. Те бяха доведени при Исус едно нещо. Разбираме, че Господ направи три неща за тях. Нека Бог да не благослави. Така че искам да разберем, скъпи приятели мои, проявата на внимание към малките деца е израз на доброта и милост. Бог обича, Бог проявява внимание, Бог проявява загриженост към малките деца, не само към големите деца. Но Бог проявява внимание и Бог иска да покаже милостта си и към малките деца, защото Божието Слово казва, че Небесното царство е за всички. За малки и за големи, нека Бог да ни благослови. Искам този момент да взема малкия това. Кой е си? Вярвам, че всеки един от нас, който сме тук,
искаме това дете да бъде благословено. Да. Тези, които искат детето да бъде благословено, нека да се изправи. Да бъде под Божията протекция, под Божията ръка, под Божията милост. Сега ще направим нещо, ще се молим за него. Ще го изстигнем пред мозета на Бога. И вярвам, че тук остатък Господ ще се грижи. Да, Святи Отче, праведни всемогъщи Тате, в този момент Боже, дадената ми власт и сила от Тебе, Боже. Аз издигам малкият Иван пред Тебе и Те моля, Отче Святи, като Бог, Цар и Спасител, да вземеш това дете сега, Твоите святи прободени ръце, Тате, да го помажеш с мирото си, Тате, да го изпълни с Духът си, Боже, да му осигури спокойствие, мир, да му дадеш радост и благословение, Боже. Да няма, Тате, никога в това дете безпокойство, притеснение, смущение, Боже. Но нека да има мир, нека да има спокойствие, нека да има утеха, Боже. Нека Твоята протекция да бъде винаги върху него, Боже. Нека Твоята закрила да бъде винаги върху него, Тате. Моля Те, дай му радост и благословение, Боже святи. Обгърни го с милостта Ти, Боже. Бъди около него, Боже, като щит и не позволявай, Боже, нищо нечисто да се докосне до него. Но нека Твоята ръка, Боже, да бъде винаги върху него. Моля Те, Тате, в името на Исус, постави ангели пазители, които да се грижат за Негото здраве, за Негото спокойствие. Нека да има нормален растеж, нормално развитие, Боже. Нека, Господи Боже мой, да расте и да крепне, Господи, пред Тебе в благословение, Тате. Аз го благославям. И казвам, нека бъде помазан, благословен, изпълнен с радост, мир и благословение. В името на Исус. Амин, Боже свят. Амин, Боже. Така, може ли само една снимка с родителите? Така, може да се го вземете вече и да се го приберете в дома си. Нека Господ да ви благослови. Айде. О, айде, дежи ви зов! Ванката, ванката, принца! Най-малка дежи ви зов! Отпора, Иванески! Айде, прибавят дори, баба. Корбана е готови, чакаме само гостите да дойдат и да ги посрещаме. За нашото момче правим за малкия Иван да е жив и здрав. Бог да го благослови, да му да дълъг живот. Да благослови майка му, баща му, да го гледат, голям ерген да стане и да го оженят. Бабо! Щастие си роден, моя мамък сладък манекен, името му е Асен. От Бога си за мен изпратен, щастие да носиш си роден, моя мамък сладък манекен, неговото име е Асен.
щастие те наричам. До края на света ще е така. За мама, за тати, ти си любовта. От първата секунда те обичам. Мое малко щастие те наричам. До края на света ще е така. На мама, на тати, ти си гордостта. Първо място те благодари за мешкаре девлески, та пазинда смечия, до накрая на бребеността, до река на башлади тело солмичай, отдел присъстваше пашлате, защото наистина не доктора, неделен ден беше 15 септември. Не доктора и сине, не лекарки си сине, но отдел са прослави и не изостави за една секунда. С теми сълзадес ги привърна в огромна радост. Не мога да опиша, ангал, тоди и аз, каква радост изпитвам карик мешокарни девлести. Благодари за също ме другарески. Тодуй всичко постигни за са, те удостои за ме хурденге. Сарто девла савре удостои за една кидиал меда. Лиам лески как я 14 грама синджири лески папуса. Са 100-100 ламенге када Иванкас. Еко раменге след 4 месеца вело кавертешка рида. Палека си каасамин. Благодари за само меджу в деде в леските дела мен силички, та те помогни за ме хурденге и те удостои за ленге. На годинката кака лесинджираке кала леске бару кръсти. Одел ме пази зел ме хурдес, ме онукес, ме джамутре, саврен ме благослови зел одел охенамике, када да мандар. Малко съм развълнувана, но благодари за само меджу в деде в леске, защото би леско най-сям нищо. Браво, Сиянки. Какале памперса, какя торта, омире матар керда сме ческио иванески. Какая табла лаки, пале от я кердас, кана ли аз леске тате паески, какия пале от я ли аз умирен, пасатори ли аз леске, бари аз му те керен леске и чай пюредес, кака е костуми, дуй еле си какия, пале костюмчи. Тай какале умире мата. Родел те благослови зела. Лада кака кошчи. Лада ви не муну каме да кала слаки. Одел те пази зел савре. Какя гривна от едно семейство, където много се уважавам и. Кака Ленча и бат Митко. Червей ти. Да са живи и здрави. Хайде, брат Коля, ти си първия. Хайде. Айде, че.
Але бе, дела че родис. Але бе, и бе, къде подар дас. Ало, де папо денге, по Мария, капо денге. Качвам киди. Ти грама синджири, да виам лески, лиам лески, лески папо са. Оде оте благослови зелес, бутте пази зелес, амен ге, какале лаче мрушоре. Чака лас лески, аме лески, как е разбусина на ябир. Как е обат ми постарта, как ленчатар? Симеен приятел, одел те благослови зелле. И кала, при. А да те кала ме чес. И кала, при, то на пробу. Пошти. Са 100 весто те Авелованков. Јо јанчата коста с дена 100 лева. Те благослови зелле но делоро. Карела че принцес, лески баба леско папус баро, списвани кер на леске. Диксо чудоскер де леске, таболо кер. Ованко да бут красиво, делоро те благослови зелес. Ище ни навсо, винаги и сякога те лпаш лесте оптудел. Мама! Ке ме да дали 100 лева, те лелески лески дай подарък, со дел те благослови зеле. И ще ни нас. Абе, Васки! Васки, ти порвай Катерина, не нещо? Те бару ти. Пашула, да ишь? Дам чего больше. Я ты малыш. Хайде, мам, поле, давай. Давай, так как ты дура. Аме да са лески, се лева са, сто лес, то ти авил, кери лески пампен са. Ай, нам ти авил, гибо, кво та, тво ти авил. Хи-хи, ја плачо, бабо. Ја куру, ај мори да локи. Ја дай вам чос. Леске, дай, да са пора. Але, бе, вам, коле, бом, бом, бом. Живо, здраво, си, здраво. Аде, да. Ме дава сега Иван Чосек, ме роме са 100 лева. Ава, роде киде от тяра ки доживо е драго дева. Ара ме честе пак, но тя ме ла. Айде, да се лачи често лева, то са ходиш, но ще не нас лова. Лески маратон капец. Ай, нахи, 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 Баротки и да бъд бела да сме кирилки. Ако бе видите 20 лева, накрай. Нека се бъдеш. Бепчо, мненкото бепче. О, дали, дали, дали. Айде.
Давай. Ajde, sa sto vesto tijela Maroteš kari Ivančo, si čti mi nam so zdevla. Tegi po te je sleta. I vardi zes ti pazi zes te sami ge ti tijela me ge bare bara na mangalis. Ну там лучше. Ajde, mi je da sam narela čečez. Pustu na te lake sa sto vesto. Tako na bilo pri babate ti to durka, ti o te keleo me čez, a sa sketu lesko da ta mal, les oduj. Risto je malo, da da telo vanko sa, ali leče živonu. Oristo sa. Te sa sto vesto, ka na bilo pri babate ti zeka te kelem pomengi. Ela če durej. Я уверен, что вы здравствуйте.
Айде, живо и здраво, тя е лако, да те баба споди здраве, да си ги търсти на него. Паста върху на английска панкичка. Екоч костинчи. Вау, вау, мелел. Ми дай Димитрина дела 50 лева с 100-100 тяга, ставаме 4 за работа тяга. Ne nasıl? Hadi. Balık kedi çok iyi. Ben başka kay. Ben abi nasıl patates
Едва ли кела му? Една култура на депа. Айде. Пепо! Ти добра делес? Да, ще учи мачо. Айде, бабичка. Айде. Пепино. Айде, Иванчо. Састовисто се яви с бабу. Ти че са менге бари бара. Айде, тейка са към. Ексинка. Дюди, айде, крайно, бомбе. Thank you.
торта. Aquí manque tamo tempo costumes com cacau e as sonchos na janela sozinho e a tropa tá idônica da aquele.
Vyraj čala da kjel baru sa stove stotjave, pe dijake, pe zadeske, pe babake, te dičenle. I me da katanem da tjava te dikale. Te si vinim, zašto tu leski baba busi vinulu, me onu senge, od oni kake da si vinulu, o katiske da si vinulu. Zato ol si vindilala, me da kida ka si vinis leske te baru. A stari zba. Dikma. A kida, ke ke istim kak te kiri sa mena dora, sa pusti naši džijam pa salati. Zala da sta i beraj, a šeš muši čaj. Если бы... Тај 20 лева дела и ми тоа обрезкја марихена ми, зашку паля марихена ми. 20 лева дела. Да са живи, здрави, силите, цялото си место. А че де? А че принцес? А че принцес? А че презент? Ленту мен ге бомбоја. Мерси. Мерси. Ајде. Ајде. Ай,
Ето 50 лева дали дори, зато мам би се мълно тени слезки. Кани слезки? Ма, апорът, ти като се екслим. Значи аз съм най-главният, брат, се ми взема, ще тъча, ако има нещо оплаквани към мен. Бод благослови ме, Амарочо, бод благослови ме, какадо ми. Одел те благослови, зел те пази зелен. На най-бит ми, кака курбай. Дик со си кака благослови, пе, оде в лестар. Одел палаламенте, ангаламенте на всякъде. Айде с
Комбайна. Живо и здраво ти е. Окавери си си. Паричка. И ще ли на сол? Да, мой баряско да ме стралил. Дяйко ме би. А ето, да копам со танчо сме лелес. Нехле марис. Пак дяко. Хайде. Живо здраво да ви е. Хайде. За сол е сто мелто бенги. И ще ли на сол? Ако паричка така. Ай мангас ми чай ек матори, лиам ек матори, о миткос. Са ту мангом ме баба каркада лиас ме ческе, та си вести те авил. Ай дак ту. Шкави манга, шкави лиом лаки. Та иду и те нискес, са сто весто те авил, те баро ламенге, още повече каласлески. Каласа ми обаве, че камаро принеси. Поделородия се... Тай льом леске, дуям грустна. Але! Михеле! Шето, да не знам. Ты где, как его сыпать?
Mario. Омонка с мама обичала 20 лева са бинаса, бахме дърле с отдел. А, не, бугони. Снима патрона. Доста патрона снима. Нормално. Дебито. Абе, Марокко. Аваса. Абе, де живота. Най-добрата камера. Дебито. Иванко. Чашки. Амаро Миткос. Перомаса от Рогас. Дела е костуми. Тай 20 лева. Не сте хода въща. Аки делали са Сашко с 20 лева, нека тел са 100-100 минги, те барил. Ами, каким кей сме си антила минги. Е, си. Сашко да се стяга. Да се стяга. Какво е човек опрайзи? Каким е лимо би без кейк паяко. Ай, не,
Hazır koşku. Haydi esas doğru tut abi o sıkıya bana sıçıyor amin gibi ara. Varo lenghi sasto vesto pedia. Haide me da vicino ciao. Haide. Te già ti dirà buccia e te la blinda sa. Haide dori. Dui buccate e va. Dire senso come. Budala čipanje u kalec, da li? Da, sa gozama mu, ja sam čovu. Starva čistu, veće pristardan da stari. Ali ti ne, još pristardan bi kisam. Da, na šta stari ubebi si? Kurušu bi kale sa odjan, odan, jak mi sa? Ja pijem moj gej. Gdje žika ta, pjera žika ta spri. Hajde, bolje. Piva je pjena brzo, na gdje kristu pjena gdje. Aš me nakile bžena kaj kjeri si kam. Pjena, me bila te šiča. Hajde, da sa lesek pa jako sa sto besto te javelo sikno Ivan Čos. Odel te blagoslovi zele si šte ne nasol te baro ta te javel me bare magazina te odada sarpe, djete ta sarpe radi si. Tekla, čo gustumi. Сухте ног авело, да? Зарка кушела, не? Айде ми дали с какия кулас, те традил. Тел те шкари ли са? Так кале дуй костума. Сарпе да десте тел те шкари. Ай бе лачки, мама. Сега сарфали. Ела, мама, да ви ганаши хапте. Кикя дори, кверу, кори, дейка си. Ну ладно. Мяки разве джатки на пруду? Айде, а кати ли вам мали дубески, дубески, а ты хаблира кадан? Хаблира. Лички, горапа, тепла чокостуми, още какатела чокостуми, тайп костуми, като е този лес, те барол. Ти добре, ще работкала. До година още по-чекам талески. Така. Така. Тай ми чай мангаса, ака че пасте тук ли с пескан. Сото мангас на рада млакомзи. Када мангас, када ли я млаки. Лияк се спе. Ай, бува, хубави. А ме последни ми винаги си я. А баш и мам. Айде, са сто лесо, те опет дия клете, барото, пускуло, нещо е насайо. Текеме беладес. Na salto se mexe. Ai. Словен да води от Господа. Тоз Божий дар детни го даде. Жив и здрав да е Господ. Винаги да е с него, да го благославя, да го пази, да го закриля. Винаги каквото има на сърце да бъде с него. Меки Карпил да дела. Хайде. Брат, учери ти. Сто лет ще се обяви с Кейди Боби. Ей, живи и здрави. Красавец. Айди една желязна пара, му дава ми да е жива и здрава. Тя озорало с това сто. Айде, мирайка, дали. Полочка ки бори дела 30 лева, сас ти вестител. Айде, ама тук е хатела, че има нес. Живо здраво ти, Авел, одел те благослови, дела барам руш. Айде, лаче му шески, обарам му шески. Е, кога че златно видиш кантава. Бут пара мера се сали. Кото бут лачва лапта шил. Мела черо меско ме палиско и ванеско. Аште скала, кано лачето дорка ке.
Това е дънжала и фамилия. Това мога да се причета и фамилия. Съставесто, Савре. Плача. Живо здраво те, педиаке, педадеске, те баро, те пурал, те радизелем, пе баба, пе папус, пе прабаба, пе прабапус. Айде обарела вас, кой Иванес. Добре. Айде доле. Ставай, бабичко. Так, иди. А чо, маси замети да те тинко. Така да е костума дела Мичайо Стоянец, та Елена. Линка ти е коя, да ги има чешки. Да, остали две стали вода. Тел са сто вестута. Табото е ниски. Йоке благослови зелес. Те пола сенес, те пази зелес не була. Ти ще ти нали кренте, раздача. Ти си винсира. Ай, ки бия. От тринте. Ай, шум сабла, кому ракувавал. А ракувавал. Два. Тем чесали сте бе костума. Сесу. Сесто мисто, че сте бала. А де принцесо? Айде са с новеста, мило бебес. Собачко, че пасха. Айде, Ники. Ники, наш мамичко. Наш е хавте пеле. О, хордей, че тук мамо, че тук? Че, че гима, че ми се. Дарино, няма ли да се снимаш? Не ти да се снима. Ай, латка. Та ни бъд тук. Аз това е тела в баблаки, бе. Ама ти мой се дори на пътка. Айке да са ли се кончи? Та сто весто мя веленге, те баро. Де ле си са? Айте ли си? Лейкам си са? А че тела си главно са? Айде. Айде че дори. Мъдя за съвестта тази лаки на светите ни джанил. Така са нам инсайд. Миджеща е краса от Германия, райчо са вичала делеска ти лаче костюмчето, лаче ванкаски. Зие сте Кирил Мангела с другата седмица, ама ние го натиснахме. Добър вечер. Добър вечер. Ти за бебето. Утре съм на работа. Искаш ли снимка да излизаш с бебето? Лески биби и мирен бичава лески. Ек щипкес. Дой пантуя. Тай водите. Теч шеси. Това е да се бъде са писали. Вкусника. А, опа. Чай да му ще е чула. Това? Айде, кумушка. Ами ние останаме ми последни да си подаряваме подаръка. Неже готвяме курбана, посрещаваме гостите. Ама ли еднащо време дойде да си дадем подаръка на малкия Иван. Купяме му една количка с бабата. Ай, тук е ни костюмчета. Да му дадем и ни един подарък. Да ни е жив и здрав. Да расте и да порасте и да нарадва. Колко така перес лес? Суски. Чито добре.
Ja. Neskeni moj. Neskeni moj moj. U par čela 50 leva. U bedeski. Kera mi se tukaj, Goško. Čako, prišim te na res je bago slovenijski. In jaki smetli ste javel, da gajte džav, poder les je odarate putrel. Bago slovenu hurdo te javel. Butla čovno hurdo, blagodarači vsičku na kas, kako treba. Sate pa. Amin. Na zdravi. Hajde, sa sto besto te javel, mo plemeniko, so del te blagoslovi ze les, kaga so tu izito salo i sičku, ker dom mero mesa. Са сто бесто тело, дел те благослови за елес, те барол, те делесо дел сила, здрави. Меда мангате акера, во достойну чайман, во достойну джамутроман, со теа стара пала медоместе. Са сти стајал майстур ласи, оси корескемо джамутропе астен са кердас. Бах ме делесо дел са сти пе, благослови пе, буд здрави. Песимество са теа бил са сто весто. Благодарю оде влеске, кај диаслан, бутлаче джаму треста и бутлаче бора, буду стојну чоман, тај буду стојну чајма. Ти си кори да буду стојну и гина, бут кади кело си корис. Слава теа бил леске алаваски. И биби. Ти ом то салој о багаши, а кана леско как дела леска, каде парадес. Са сто бесто телеско, как табут буси текерел, табут буса телело и парески. Амин, амин. Табут буса рнука да как. Соту мангеш нарела музика да как. Соту акера када бела, соту манга када лела. Будки сметли си сиом. Сичку мола чо дел дела ман, бутла че хурден диас ман, пичилин дом на нотото то стар. Ами хурден са. Но де влестар. Де влестар. А кана гоше? А кирија? Благодари за оде влеске од ано прво място ме животосте. Мелаче хурденге, мелаче ону кеске. Те делен са стипе, те делен буд благословение, само када мангале стар. Всичко авера вела са постига. Благодари за кај дјасман кака благословение безценно ме кересте. Кај благослови зела ме пурен, кај делален са стипе, те помаги зен манге. Те не мукен ман. Благодари за и подкрепален дар кај си. Ое кунуки ми душас, ое кунуки мо сарсес, пако си коро мо хам, кана ту пекела кај та сарла мо сарсес. Буд благодари за ме девлеске. Када ала чипе кај керда сме животосте, буд бари подкрепа кај си мале стар. Нику и наши промени зела када, буд благодарно и сиом. Соте манга меѓу де девле стар дела ман. Кака мо си вествос, најбаро барвај пеме си вествос те мо животос. Слава теа велеске, джувде ала васке. Па кака другари, рато зез бусате джала. Буд бусори керла пе хурденге. Буд кадар ну роман. Благодари за оде влеске, кај диасман ки диса ке достојну другарес. Винаги со те башлим те кера. Винаги кај си палал меду месте. Ме пурен кај багослови за олдат еден ман силичка. Но најбари силичка, меде влестар. Слава теа велеске баре джу деа лаваске. Када да манда? О, када? Ту ми зарзи си јам дома. Са сто бесто тел мором. Чи сар ме роместе ти махала на нај. Сар бут мангела ман. Браво, манекени. Са сти бести тел ми са суида. Сарбут на шела палала менди. Састи не сти тел ми пен, сар на шта бут палала манде, сарбут ти кела ме чес, ме па ша бо иди кела лиз. Браво, браво, гибаке. Састо не сто тел мо пало гошизда, одана на
ке старта елеске би батар, винаги лески би пика наше пала лести. Ландески мощно би бита елеску мощно кари. Пацар ме са стресте, ти махала втору на най, обаряла Васко и Ванес. На празну байрасти на твадас, а маги о байрасти о келеску. Дай добро. Благодаря за одевлески, тази аз майки ти са не тежка реча му трес. Моча му тропала меду месте всеки път, баро годеше кердом. Баре ремонта кердом ме керен, де са джанната не бе ме кера. На всяка де моча му тропала манде, обна най-манге джа му трода мочо, щото ме бадале скет или бое ористо за 5 минути авила. Благодаря за одевлески, тази аз майки ти са не лапче джа му трес. Ме първо ме чамо треска. Благодари за одевлески, ета са си вести ми чайори. Така каля лаче рожбишка дя слодил. Те зарад би зела маре сар себес. Най-вече та пазин да слодил 9 месеца и дя ска каля лаче ангелчите. Папе, доста си. Какя торта да ме тешкаре румес? Буд достойно кадарум, буд бусикерла кадарум. От трактор е стар на екола 24 часа. Веста оранжерия с керла буси, то достои за лпе хурденге. Благодари за всичко, так и ви са нором достойно и сима. Какя торта да ме чет, бушум на ман мочу. Мочо чалишил всичко манде дела. Буд помогни зела манге момитко. А кана часа леске рожбичка кеда. Одел те пази зел мелаче бора. Какия ани баро благослови пеанта да сме керести. За една година керо праен дом. Аке баро будеше кердом. Аке дом у кендо одел дясма. За една година. Най-голямата мечта е най-бари радост. Са сто весто тел модат, чи паламанте бароду мои си. Бод помаги да чорво равзе со фурбайкер да со фуриса. Два дена вела на шила. Ви дай да са сти вестите, Авело, дел те благослови зелла. Ми бори да са сте вестите, Авело, дел те коласила до 9 месеца. Та и о издраждани тела са отдел. Тело со леке виличкос. Те че взела мен по их бира. Да, да, са, знай са за виличко. Барвар, да се си турта гушка. А че ми кирила ме, ми ка те Bye bye. Kerbe teneras. Dai si leva vichalo, želim solepiša sa tebe stete, no del te blagoslovi zelen.